Официалната наука ни казва, че траките са били безписмен народ. Днес обаче ние тръгваме на експедиция в търсене на стари надписи, за да докажем обратното. Че траките, освен добри златари и добри земеделци, са били високо образовани и са можели и да четат, и да пишат. След 40 минути катерене и пухтене, тук сме. И аз най-вече успях и аз да стигна до тук. Това ли е надписа, момчета? Това е писания камък, който буковци го знаят някои, не всички. И се предава, от поколение на поколение се предава, просто за запамети, и аз така съм направил. Съм го предал след мен на по-млади хора, да го знаят и запомни. Да. Я да го разгледаме. Сега, момчета, аз нищо не разбирам от древни писмености. Обаче, според мен тук пише Р плюс П е равно на чадърче. Липсва равно. Аз така го разбирам. Липсва знака равно. Но иначе, ако трябва да погледнем сериозно на нещата, надписът е изключително интересен, защото той носи белезите на линеарните писмености. За тях се счита, че възникват на остров Крит около второто хилядолетие преди Христа. Всъщност тук има два, които не се виждат толкова добре. Два знака, които не се виждат толкова добре, но те съществуват най-вероятно с времето, са претърпели изветряне. Интересното тук е, че се наблюдава приемственост с някои от праисторическите знаци от българските земи, които са изключително древни, на около 7000 години, дори 8000 години. Знаеме ли тези символи какво значат? Имаме ли някаква представа? Надписът може да бъде разчетен по два начина. Един е фонетичният прочит с ръчковия, както се разчитат самите линиар А и линиар Б и С след това, а другият е символният. Първият знак с ръчково отговаря на Су. Втория знак, който е кръст, а кръстът е много древен символ, още от ранния неолит, е Ро, с ръчката Ро. Суро. Тук става Суро. Самият квадрат, който е пресечен с една дълга вертикална линия. Може да се приеме и като вид визна и завършва с 3 точки отдолу. Това е Ва. Сурова. А самият знак, който е от най-интересните тук, като чадърчето, и присъства в линеарните писмености, чадърчето. Това е Сурова Ки. Чакай, с прабългарите с сурва, може ли това се вържи или... Така са, че те сега с ръчковото ръчителе дава този резултат. Ето този знак, който е една двоесна черта, както е направен, това е Да. А този Са, като римското В, или Суроваки Бог. Това е буквално най-грубия прочит, възможно най-грубия. Нещо от рода Сурва Бог. На Суря и Сурва. Суря, като се погледне в индийската митология, точно бог на зърното, на посевите, на влагата. Тук виждаме отново такава една приемственост с други култури, които смятаме за далечни иначе. Но всъщност, може би, те не са чак толкова далечни. А всъщност ти пък ни каза, че сте мерили посоката. Да, посоката мерихме точно като братищите такива. Първият знак братищата, като се сложи компаса, е точно ориентирано на север. А север е посоката на боговете, нали? Или? Север е посоката на боговете в много митологии. Да очертаем надписа с едно тебеширче, така че да го виждаме по-добре, защото тези двата символа тук не се виждат добре. Това е сато, което беше. Или частта от нивата, която трябва да бъде засята. Това е пръчката за съдение в най-древните праисторически общества. В египетската иероглифна система и в пещерата Магура също е изобразен. Това е щандартът на царя. Той е име на божеството Хапи. Божество на влагата, на реките, на езерата и на зърното. Следващия знак, който прилича на квадрат, той си е квадрат, нали? И който съществува както в линиара, така и в египетската иероглифна система, така и в по-късните тракийски монети го има изобразен. В Египет мярката, това е мярка за измерване на зърното на лимица и се нарича хекат. Следващият знак, ето го, прилича на кръст. В египетската иероглифна система това означава в.
който е в... Стигаме до последният надпис, който е също праисторически, го има в плочките от Градешница и Караново. Този знак има обозначение в Египет на храм. Аз вече малко се обърках. Египетската писменост е възникнала 3000 години преди Христа, а линеар А, който се счита за майка на европейската писменост, е възникнал 1400 години преди Христа. Египетската писменост и линеар А имат ли нещо общо помежду си, според за да нас, може тук да е миксиран ние този като начин? лаишки изследователи, като любители изследователи, според нас имат, смятаме, че двете писмени са се разклонили от праисторическата писмена система на Балканите. Тоест, ние предполагаме, че този надпис е протописменост, от която излиза египетския и линеар. И линеара. Надписът може да бъде прочетен както през линеар А и Б, така и през египетската иероглифна система. Това значи, че тази писменост идва преди траките. Какво смяташ по Това е въпроса? писменост дори още от неолитното население. Мен са ме учили, когато ходя по разкопки, че един артефакт никога не трябва да се чете сам. Винаги трябва да се гледа какво има около него. Има светилище, което се намира на източния край на този хълм. Има стари исторически разкопки, които са правени през 30-те години, където е намерена една плоча с изобразен конник с копие на плочата. И другото интересно тук за самия хълм е, че има много хромели. Хромел е съоръжението, с което старите хора са си мелели от памти века житото, за да го направят на брашно. Тоест, ако четем картината като цяло, ако това е надпис за Бога на плодородието, няма нищо чудно, че тук се намират... И то почти на всяка крачка. Много хромели има тук по самия хълм нагоре. Хората са си мелили явно са си мелили. Нищо чудно и тук да имало производител на такива съоръжения за мелене. Интересното е, че ние сме обикали доста из България и никъде не сме срещали толкова много хромели. Това в подкрепа на теорията на Йордан, че става въпрос за надпис, документиращ процеса на съдене на житото. Дани, какво знаеме за ритуалите, които са били свързани с зърнопроизводството? Значи тук специално това, което говори надписа за този ритуал е, че една част от зърното се отделя и се вкарва и се освещава в храма. Самото зърно се осветява най-вероятно за по-голям добив. Българските, тракийските земи, въобще целият Балкански полуостров е люлка на една висока култура, която е създала де-факто писмеността. Разбира се, когато говорим за толкова сложна тема, като първата писменост, трябва да се обърнем и към хора, които са специалисти. Сега имам среща с Павел Серафимов, който е специалист по мъртви езици. Освен това има голяма група в интернет за древна история. Здрасти, Павка, много ми е приятно да те видя. Какво мислиш за тези надписи? Поне за мен това е нещо уникално. Наистина е уникално, защото това е един от бих казал, първите надписи с такива знаци, които се срещат върху скали. До сега са намирани, не бих казал надписи, но намирани са доста знаци, които са върху керамика, като започнем от 5 до 4 хилядолетие преди новата ера. Датирането е изключително трудно, по простата причина, че става дума само за скала. Не е някакъв олтар в храм, в който е намерена керамика от определен период. Няма някакъв надпис с име на владетел, за който знаем, че е живял в определен период. Срещаме няколко знака и това е. Но тези знаци могат да се датират въз основа на стилови прилики с други знаци. И когато се поставим тези знаци с най-ранната писменост, тази, която е наречена Дунавска писменост или Балканска писменост, виждаме, че всички те присъстват върху този надпис. Как разчитаме надписа? Пълна сигурност не може да имаме, разбира, защото това е много древен надпис, но ако ползваме звуковата стойност на линеар А и линеар Б, може да прочетем, да речем Су, Ро, Ва, Ту. И евентуално това да е някакво име на бог. Су, Ро, Ват. Има тракийски бог, който носи името Сурогет. Другото четене
е по-ро-вит или по-ро-ва-ту. Какво може да означава това? Има едно хетско божество, Перва. Това е божество на конете, но и на войната. Можем ли в заключение да кажем, че хората са били, освен добри майстори, всъщност са били образовани и са можели да четат и да пишат? Мисля, че може да се каже. Нямаме сведения, че писмеността е била позната на всички слоеве от обществото, но поне висшата На прослойка... просветените. Да, просветените, точно така. Просветените, те са могли да пишат. Това може да го кажем със сигурност.